Скъпи приятели, ние от Господари на ефира подхващаме инициатива. И сега отново ще станем, това са важни неща. Но леца, мускулна треска пана в тия ставане. Да не оставим небетонирано кътче в България. Навсякъде бетон. Като за начало, скъпи приятели, ще ви кажем как да си направите бетон. Записвайте. За целта взимате филц, взимате пясък, взимате и цимент. Разбърквате. След което сипвате им вода и накрая пак бъркате. С така приготвения бетон отивате до близкия парк и започвате да бетонирате. Където ви падне. Видите ли зелено, изливате бетон. Чакай, момент, показвам. Зелено. Момент, Рачко. Защото бях зелено. Да. Добре. Кой се обажда? Един приятел. Скъпи приятели, за съжаление не съобщиха, че такава инициатива тече от години. Състезание по изсичане на девствена гора. Гигантски слалом по заобикаляне на екологични закони. Здравейте, скъпи приятели! Намираме се на хижа Пионерска в района на Национален парк Рила. Тук сме, за да разберем какви са нередностите по застрояването на нашата скъпа планина. Екологична организация ни сигнализира, че тук се извършват множество незаконни дейности. Скъпи приятели, в момента така изглежда подстъпа за 7-те Рилски езера. Що ми хижарите са в мафията, братче? Вършила съм право и работя в екологично сдружение за земята. Една частна фирма, регистрирана на Вирджинските острови, и иска да вземе за концесия връх Кабул и подстъпа към 7-те Рилски езера. Първо, с всичките тези строителни работи се разрушават местообитанията на много видове директно. И второ, ще се улесни достъпа на всякакви превозни средства, които допълнително ще изгонят животните от техните местообитания. И закононарушения са открити в строежа тук на Рила? Тук са нарушени всички възможни закони. Закона за устройство на територията, и Закона за опазване на околната среда, и Закона за концесиите, и Конституцията на Република България, и европейското законодателство. Що след като пътя се строи от 2006 година, тогава никой не казваше нищо. Защо сега навлезохте в националния парк? Не е вярно. Беше преди... Не е вярно. Изкупните работи са направени миналата година. Значи нарушението при една година. Така че ако сме навлязли, сме навлязли миналата година. Аз казвам, че не сме. Ще преди една година е навлезено в национален парк. Но тогава никой не казваше нищо, защото обектът си напълно законен. Чуйте какво ни каза господин Тома Белев, председателят на Зелени Балкани. 5 дена след като установено теренче се строи, те изпращат искане към Министерството на околната среда и водите за съгласуване на строителство. Това означава, че общината не си е свършила предварително работата и се опита да узакони незаконното си строителство. Какво всъщност ще се строи тук? Това строителство, което в момента наблюдаваме, официално не е част, но реално е част от и поставя началото на един проект Паничище езерата Кабул, който предвижда вземането на концесия на 2400 декара, в които влизат и Отовишки връх и връх Кабул. Тоест части от Национален парк Рила. 1800 декара от Националния парк, и тези хора, както стана ясно при срещата с тях, смятат да третират тази собственост като част. 27 ски писти и съоръжения, от които само 2 са извън парка, 10 000 места на Паничище. Значи това, което се случи на Банско, има сериозна опасност да се случи. Няма такъв проект Супер Паничище, както се казва. Да, такъв проект няма. Те да съгласувате един общ устройствен план, който предвижда 27 ски писти и съоръженията. Точно така. Такъв проект няма. Точно така. Които 2/3 са на територията на Националния парк Рила. Тогава, когато общ устройствен план бъде одобрен, тогава ще кажа какви писти ще изграждаме. В момента общината се управлява от нашия екип и тя преценява къде да харчи пари. Изграждаме ли го в момента? Плана. Националния парк. Изграждаме ли го в момента? Харчите парите на денокоплатците си, за да се... Ама ние преценяваме ви строите пътища до тогава. Защото това е четвъртокласен път. Се вижда, това е партидата на имота на пътя, местен път за нуждите на горското стопанство, т.е. горски път не е част от националната пътна мрежа. Има проект, но не е одобрен.
По проект, когато този проект се изливат фундаментите, като не е одобрен проект? Това е друг проект. Такъв проект няма. Да не бъркаме двата проекта. Общи устройствен план предвижда 27 писти, както каза госпожа Христова. Много съоръжения, които в момента не се изграждат. Можете ли да ми кажете какви проекти да прави общината? Не, аз мога да кажа и всеки един гражданин, защото националните паркове се управляват в интерес на всички граждани на Република България. Мога да кажа, че тези проекти дали ще бъдат изпълнени, да планират е съвсем друго. Това е само началото на един голям проект, който ще разруши целият този дял от Рила над Паничище. Освен, че не е мила, Рила би трябвало да е и под закрила. За съжаление, май скоро изцяло ще се е застроила.